Възкресение Господне е християнски празник, отбелязващ представянето на Исус Христос пред Бога. Чества се на 2 февруари. На същата дата народът празнува Зимна Богородица, а в някои селища на България и Петлюв ден. Възкресение Господне е празник, установен още в ранните векове на християнството. Той е един от четирите празника, посветени на Божията майка. На 40-я ден от рождението на Исус Христос, Богородица изпълнила Моисеевия закон, всяко първородно дете от мъжки пол да се посвети на Бога. И занесла младенеца в храма. Там бил благочестивият старец Симеон. Той поел новороденото и изрекал пророчески слова, описващи живота на Спасителя. В храма била и пророчица Анна, която възторжено прославила Бога за дадената й възможност да види Богомладенеца. Праведният Симеон и пророчица Анна, изпълнени със Светия Дух, оповестили, че младенецът е новороденият Месия. Светата майка принесла в жертва 2 горголици, както изисквала християнската традиция. Днес е началото на нашето спасение и откриване на вечната тайна. Синът Божий става син на девица и Гавриил благовести благодат. Затова и ние да извикаме с него към Богородица. Радвай се, благодатна! Господ е с тебе! Добра среща на Сретение, уважаеми зрители, и честит празник! Сретение Господне е един от 12-те най-големи празници в църковния календар. Сретение означава среща. По благочестив обичай и днес новородените деца на 40-я ден от рождението им се занасят в храма за среща с Бога и благословение, а на майките се чете молитва. В следващите минути да сме живи, да сме здрави, ще ви разкажа и за народните традиции, изпълнявани на 2 февруари. Останете с предаването! Народната празнична традиция 2 февруари има няколко наименования. Зимна Богородица, Вълча Богородица, Петлюв ден. Днес със сигурност ще ви разкажем за по-интересните обреди, изпълнявани на втория ден от втория месец на годината. Но имайте търпение. Нека да започнем първо с песен. Ани Марико, кара гюзлико, ходила лиси ляти на мандра. Видяла лиси Мари прясно сирене, такого дие бяло то лисе. Видяла лиси Мари прясно сирене, такого дие бяло то лисе. Ани Марико, кара
ли си ляте на лозе? Видяла ли си мари царни чуряши? Катиха ти са царните очи. Видяла ли си мари царни чуряши? Катиха ти са царните очи. Мари, Марико, Карагюзлико, ходила ли си ляте на ряка? Видяла ли си, Мари, тенката полка, такава ти е тенката снашка? Видяла ли си, Мари, тенката полка, такава ти е тенката снашка? 2 февруари е втория ден от така наречените три функции. Общо наименование на първите три дни от февруари. Трифонов ден, Сретение Господне или Зимна Богородица и Денят на Свети Симеон и Пророчица Анна. На 2 февруари празнуват жените, защото в народните представи Света Богородица е покровителка на родилките. Младите булки и бездетните жени правят царевични питки и ги поставят пред иконата на Божията майка. Мама Марика думаше, Марике дъще най-малка, с нощи за тебе идваха, заснаха да те поискат. Застойко, младо майсторче, де прави грънци размесни, де прави грънци размесни, и шаряни, и писани. Вземи го, мама, вземи го, че като ти въза вода, списани, стомни, шаряни, всичките тебе ще гледат, и в кришу ще ти завиждат, блазена Стойка, баш майстор, че има Бог, че хубаво, хубаво ще ги издаво. А в деня на зимната или наричана още Вълча Богородица трябва да се спазват няколко забрани. Жените не трябва да пипат остри предмети – ножици, ножове, игли, брадви, което означава, че не бива да шият, плетат, режат хляб, цепят дърва. Ако изпълняват всичко това, децата им ще бъдат здрави. Мари, Мари, Севда голяма, що ти се кара старата майка? Що ти се кара старата майка, старата майка, стария татко? Мене ме се кара, лодо, зарад тебе, всекога минеш край нашите дворе. Всекога минеш край нашите дворе, камъни захвърляш, порти да ни трошиш. Щом те се кара, лодо, зарад мене, вече ще минавам край чужди дворе. Вече ще минавам край чужди дворе, камъни ще хвърлям, порти да им троша. Минавай, лодо, само зарад мене, мама е стара, нека да се кара. Мама е стара, нека да се кара, а пък аз съм млада, мене ми се пада. В народните традиции на 2 февруари съществува една много интересна обредна практика. Ако не вярвате на съвременните технически средства, а искате да узнаете какво дете ще имате, гледайте кой първи ще дойде в къщата ви на 2 февруари. Ако е мъж, чакайте мъжко чедо. Ако е жена, женско. Ca
2 февруари е и ден за гадаене. Чуйте, ако вземе човек пари на заем, цялата година ще взема. И обратното. Ако на този ден вали дъжд, ще вали през цялото лято. Ако има сняг, ще има и жито. Младите момичета вярват, че какъвто мъж първи срещнат на този ден, такъв ще бъде и техният бъдещ съпруг. По външен вид и по характер. Да ви разкажа и за Петлюв ден. В някои райони на България той се отбелязва на 20 януари. Евтимов ден, но в други – на 2 февруари. Петлюв ден се празнува за здраве на мъжките рожби и в жертва се пренася петел. За произхода на този празник се приема версията за насилственото вземане на български момченца за еничари. Турците задължавали семействата или да дадат синовете си, или сами да ги убият. Убивайки петела и правейки с неговата кръв знак на пътните порти, родителите заблуждавали турците, че са погубили децата си. Готова съм да ви поднеса още детайли от празника Петлюв ден. Обредната храна са сварен петел и кравай.
Те се раздават на съседите за здраве на мъжката челяд. В някои райони на България празникът много прилича на бабин ден. Бабата акушерка, накичена с пара, посреща в дома си майките на мъжките деца, на които е бабувала. Всички знаем, че където има много жени, е винаги шумно и весело. Наш приоритет в следващата една минута е рубриката Народна загадка. Предстои да ви припомня въпросът за месец февруари. Въпросът е много кратък. Само, що е то? Решете гатанката. С бяла риза в тъмна стая влиза. Но дорде я осветява, ризата й се скъсява. Що е то? Отговорите ви на въпроса «Що е то?» очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на февруари. Късмет! Петете, пеят, яри мари, петете, пеят!
Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и седмото издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте!
има кой да почерпи и в днешния празничен ден. Справката, която направихме, сочи за именици на 2 февруари. Всички с имената Радост, Радостин, Радостина, Радослав, Радослава, Драго, Драгомир, Радко. Пожелаваме на всички вас, именици, да сте живи и здрави. Чуйте специално избраната ни песен за вас. От мен, довиждане, до 10 февруари, когато е Харалампиев ден. Тебя